Уважаеми дами и господа, добре дошли за пръв път в живото предаване на фирма Claydon и фирма Варекс с задачата да запознаем българските фермери, които проявяват интерес към технологиите, модерните технологии на фирма Claydon. Днес имам удоволствието да представя господин Саймън Ревел, търговски директор по експорта на гамата продукти на фирма Claydon за Европа и не само за Европа. Така също с нас днес ще бъде господин Андрей Ботнари, който отговаря конкретно за българския пазар, както и аз, Филип Лазаров, търговски директор на фирма Варекс, който ще се опитам да превеждам за вас в реално време презентацията, която господин Саймън Ревел е приготвил за нас. Morning. Simon? Thank you, Philip. Good morning, everybody, from the Claydon factory here at Wickenbrook. We're 100 kilometers north of London, and fortunately the sun is shining. Добро утро на всички от фабриката на Claydon, около 100 километра на север от Лондон. При нас времето е хубаво, както и в България в момента в повечето места. Okay, Claydon is a family company, has been established now for 40 years, and as you can see in the picture, this is Jeff Claydon, the founder and CEO of Claydon Drills. Claydon е семейна фирма, създадена преди около 40 години и на снимката виждате Джеф Claydon, основателя и всъщност човека, който е изобретил технологията и производството на машините от гамата Claydon, познати най-вече с сеялките. Claydon are farmers principally, now in the third generation. We farm 360 hectares of heavy land. The whole farm is very similar soil type, and we have done no deep cultivations on the farm for 18 years. Claydon са фермери, вече трето поколение, като обработват близо 3600 декара земя, която за Англия се характеризира така с хомогенна почвена структура, не особено лека за територията, като през последните 18 години те не са осъществявали тежки почвени обработки. So Jeff's wife Denise, his two sons and also his brother are all involved in the business. So a true family business. Това е една наистина фамилна фирма. Джеф, неговата съпруга, двамата му сина, както и брат му, 5 души в общи линии се занимават с семейната ферма. So what got Jeff into producing a seed drill? As you can see here, this is the UK farm income going back to 1990. And this is the actual total income for farming. And as you know, wheat is a very important crop for the UK, and incomes are influenced by the wheat price. И може би ще си зададете въпроса какво е въвлякло Джеф в производството на машини, бидейки фермер. Това, което е показано на тази графика, наобщо казано е средния доход на една ферма през годините в Великобритания. Както знаете, английското земеделие е много зависимо от цените на пшеницата конкретно, които средногодишно формират доходността на всяка една ферма. And as you can see back in 2000, you can see that farm incomes were almost at an all-time low in the modern agricultural history of the UK. И ако погледнем на графиката, ще видите, че 2000-та година е годината с най-ниската доходност в модерната история на земеделието в Великобритания. So Jeff, like many farmers, had a severe profit problem, and he had also a growing family. So Jeff, being an engineer, started to think about a solution. Така че Джеф, както и много други фермери по това време, през 2000-та година, имал сериозен проблем с доходите, при това при едно растящо семейство в неговия конкретен случай, и е трябвало като инженер да намери съответното техническо решение на проблема. But also he was a farmer,
And he realized that to survive and to grow the business, he needed to do something different. And establishment of crops is the most expensive part of the farm business. And he realized that he had to do something to reduce his costs. Естествено, той е бил и фермер, и инженер, и когато е анализирал ситуацията, изхождайки от тази своя позиция, е стигнал до извода, че пътя, по който трябва да върви най-вече, е посредством оптимизация на разходите, които той влага в процеса на сеитбата на културите, тъй като този процес всъщност е процесът свързан с най-високи разходи в рамките на целогодишния цикъл. Така че той се е насочил именно в техническото решаване и оптимизация на въпроса с сеитбата на културите. So Jeff thought about direct drilling, but he remembered the problems that we experienced in the 70s when direct drilling became popular for a short period. Джеф се насочва към идеята за директна сеитба, като при това обаче не е забравил проблемите, които е имало в Великобритания в периода на 70-те години, когато тази идея за директна сеитба е била популярна за известно време. What he also knew that rooting for the plants, so the plant's roots, was a key point to ensure that you had good yields from the crop. Другото нещо, което му е било известно по това време като фермер, е, че развитието на кореновата система на растенията всъщност е фундамента, най-важното нещо за това да се получи добра реколта в последствие. So he came up with the design for the first truly strip drill. Така че по това време той проектира първата фактически стрип-тил сеялка за своето време на пазара въобще. So we'll talk about the drill in more detail a little later in the presentation, but what I wanted to show you is this interesting point about costs. Ние ще се спреме на самата сеялка и на нейната технология малко по-късно, разбира се, но преди това бих искал да обърна вниманието ви върху някои други фактори и най-вече този, който е свързан с разходите за производство. Now, if we look at where we were income-wise back in 2000, and we look, these figures are for 2018, but what we can see there is if you look at the profitability, hasn't really increased for, well, at least 22 years. But what has happened is costs have risen. Синята графика, нали, тя отразява доходността. Зелената обаче, която е по-интересна, на практика показва тенденцията при разходите за единица продукция, които за последните близо 20 години неизменно върват нагоре, т.е. увеличават се. So we'll come back to that point a little later, but let's just have a look at the first drill that Jeff produced from testing. So we were fortunate enough to have the farm, so a lot of the testing was done on the farm, and then from 2003 we looked to launch the product. Тук, връщайки се близо 20 години назад, виждаме всъщност прототипа на първата сеялка, която Джеф е създал. Тя естествено е била за първи път изпробвана в полетата на самата семейна ферма. So if we look at how the drill developed, you can see quickly that the drill developed and the range was expanded from just rigid drills to smaller drills. И ако погледнем, нали, развитието на самата технология, виждаме, че нали, тя се е развила от определен дизайн, нали, на твърда рама, без особено сгъваеми компоненти, в посока на по-малки, по-гъвкави сеялки. Okay, and you can see today how the range has changed, so it's much more user-friendly and it can seed a very wide range of crops across the cereals, across the spectrum. И естествено, ако погледнем модерното
портфолио на фирмата в момента. Виждате една наистина разгърната гама от приложения на сеялката с вариации на вид навесни, прикачни машини и възможности за торовнасяне. Т.е. една наистина модерна визия на сеялка, отговаряща на изискванията на 21 век. Okay, so what I want to do now is just have a look at the broader aspect of agriculture and what the influences that are happening today and in the future, and where we as a manufacturer of seed drills and you as farmers have to contend with to meet the future legislation. But I just want to give you a bit of information on the UK first. Но когато говорим за технология, нека първо се върнем върху по-базовите аспекти на земеделието от гледна точка на практиките и на това, което се случва в Великобритания в момента. Okay, so just looking at the UK, you can see that we are based down just north of London. But one thing that a lot of people think about is that we have very, very wet conditions in the UK. Now, certainly you can see on the map on the right that we have this rainfall map. And you can see here in the blue on the western side of the country against the Atlantic, it is very, very wet. И ако погледнем картата на Великобритания, която на повечето от вас е добре позната, ние се намираме на около 100 километра северно от Лондон, така или иначе в източната част на Англия. На дясната карта може да видите средногодишните валежи, които падат в различните части на страната. Естествено, схващането на повечето хора е, че в Англия вали много и обилно, което е така, но само по западното крайбрежие, което е в непосредствена близост на Атлантика. Когато се пренесем по източното крайбрежие, обаче ситуацията не е точно такава. Там е налице сериозно снижаване на средногодишното количество дъжд, който пада, като в определени периоди, особено през последните години, може да кажем, че са налице и сериозни засушавания на климата. So predominantly where you see the blue is where the very high rainfall is, and the bulk of the farming there would be animals. So you would have things like sheep, dairy, and also beef cattle. Там, където на картата виждаме районите в синьо и особено в тъмно синьо, земеделието, където всъщност са големите количества средногодишни валежи, земеделието е преобладаващо животновъдство. Дали било то насочено към производство на мляко или на месо, това няма значение. Въпросът е, че това е животновъдно земеделие. Where we have the browns, you can see down the eastern side of the country is where the bulk of the crop production is, and you can see that our rainfall is very much lower on the eastern side. And I've just put up the rainfall figures for the Claydon farm going back over the last 4 years. И както вече споменахме, в източната част, там където са кафявите зони, е всъщност там, където е основното зърно производство в Великобритания. Показвам в момента средногодишните валежи през последните 5 години на територията на фермата Claydon в милиметри на квадратен метър. Виждате всъщност, че те не са кой знае колко високи като средногодишно количество. We have Claydon drills working in all areas. So whether it be in the drier areas down here around the factory where we are based, or in the western side of the country where it's predominantly mixed farms, the Claydon drill works equally as well in wet conditions as it does in drier conditions. В Великобритания сеялките Claydon се предлагат и работят едновременно и в районите с висок средногодишен валеж, така и в районите с нисък средногодишен валеж. Впечатленията са им, че те се справят еднакво добре и в двете части на страната. Okay, so that's a bit of information about the UK, which I always try and get across because everybody thinks that the UK is always raining, and it's not true.
И започнах с тази информация за Великобритания, просто за да разсея представата, че в страната вали постоянно и че сме презапасени с влага. Това е важно уточнение. Okay, so let's have a look at some of the challenges we face. One thing we do know is that yields, particularly on cereals, have plateaued in the last 10 years. Нека да се спрем сега върху някои предизвикателства, които модерното земеделие трябва да посрещне. Едно от нещата, с които трябва да започнем, е, че добивите през последните години, най-вече на зърнени култури, са постигнали своеобразен ръст, при който всяка следваща година реално възпроизвежда предходната. Т.е. те са в състояние на плато и не могат да се очакват някакви допълнителни нараствания при тях. So if we look, we've tended to forget about the world population, which is still growing, and by 2050 the predictions are from the experts and the scientists is that we have to increase production by 60%. Работата е там, че на фона на постоянно увеличаващо се население на планетата, което е необратим процес, учените твърдят, че към 2050 година средногодишното производство на зърнени култури трябва да нарасне с 60%, за да може това население да бъде изхранено. You can see here that the UK wheat yield average over 5 years is running at approximately 8.3 tons per hectare. Както виждате, в Великобритания през последните години средногодишния добив на пшеница е от порядъка на около 830 кг от декар. So if we look at what's happening elsewhere, we have the United Kingdom figures here on the right. Ако погледнем каква е картинката в другите държави, съпоставено с резултатите в Великобритания, това е графиката отдясно. And we have the European figures here. I know these are only up to 2014, but as you can see, that the wheat yield has pretty much flattened out, particularly in the last 2 decades. На графиката отляво виждате за един много дълъг период от време. За съжаление, тя отчита до 2014 година. Само, но така или иначе за последните 5-10 години е видно, че въпреки голямото увеличение за предходния период, добивите като че ли са се поизравнили през последните 5-10 години. And particularly if you take a place like Europe, where the land mass isn't as big, but the population is growing, and the pressure on agricultural land to be used for infrastructure, roads, schools, housing, we are losing a lot of good productive land, which we will never get back. So the pressure is on to produce more from less. И когато говорим за Европа, отчитаме фактора, че от една страна населението расте, от друга страна обаче обработваемата земя поради ред причини, най-вече свързани с урбанизация, с пътища, с инфраструктурни проекти, всъщност обработваемата земя намалява, което означава, че производителността от единица площ трябва да бъде увеличена, което създава пък напрежение върху сектора по отношение на неговата производителност. You can see here in the bottom left-hand corner the Claydon farm yields, okay, and our average, our 5-year average here, you can see that we are running currently at about 10.5 tons for winter wheat, 4.6 tons for all-seed rape. Spring oats, which we specialise in, 7.2 tons, and spring beans at 4.1 tons per hectare. В табличката пък виждаме средните добиви за 2019 и като цяло за 5 годишен период назад на 4 основни култури, които се отглеждат в рамките на фермата на Claydon. Това е пшеницата с около тон и 50 кг от декар, рапицата, която е с добив от 460 кг от декар,
А така също пролетните култури междинни, които са от порядъка на 720 кг, както и бобовите пролетни култури, които са от порядъка на 410 кг от декар. And certainly we know that yields are very much affected by the weather. И всички сме наясно, че тези добиви са пряко във връзка с конкретното метеорологично време, което е в цикъла, в който се отглеждат тези култури. But what we have found and many of our customers are finding that the Claydon system allows crop yields to be more average, a much higher amount irrespective of the weather conditions. Това, което можем да кажем, че по отношение на динамиката на метеорологичното време, технологията на Claydon отглеждани култури всъщност прави добива по-малко зависим от динамиката на това метеорологично време. And this just happens to be one field that you can see the yield map. And the other benefit that we found with using the Claydon Opti-Till establishment system is we get a much more even yield throughout the whole field, even on the headlands. На картата виждате едно произволно поле от фермата на Claydon, което показва различния добив в различните части от него. Другото интересно нещо, което наблюдаваме през годините практика е, че добива в рамките на полето постепенно започва да се изравнява в различните му части, използвайки технологията на Claydon. Okay, so as farmers, as an industry to feed the world, we have to increase our yields. И така, да обобщим до тук. Като индустрия, като фермери, от нас се очаква да увеличим добивите си. We have to reduce the soil erosion. Да намалим почвената ерозия. We have to also try and reduce emissions and try and retain more carbon in the soil. Да ограничим вредните емисии в атмосферата от една страна, но да задържим полезния въглерод в почвата. We will also have legislation that will influence the decisions that we have to make from the European Union, for example, with the CAP reform that's just being implemented. Освен това, ние трябва да се съобразяваме с, конкретно в нашия случай в България, с европейското законодателство, което дава насоки и директиви, свързани с начина, по който да правим земеделие. And we also have a real public opinion, and we are getting questioned as an industry from all areas of the public about our environmental credentials. А освен това трябва да все пак и да се съобразяваме с общественото мнение, което постоянно задава въпроси, свързани с това дали практиките, които прилагаме в нашето земеделие, са екологично съобразни. Now, something that those of you that do know me, one thing that I've been working on for many years is and been concerned about is the degradation of our agricultural soils. Тук идва и темата, много сериозната тема, свързана с деградацията на плодотворните почви в глобален мащаб. And what you can see here is the darker colors on this map show where you have degradation. So you can see there's many regions that have very degraded soil. So what that means is the soil is not producing what it should be through various problems, and most of that is around about organic matter that's in the soil or the lack of organic matter. На картата тук виждате зоните, които са обозначени с тъмно кафяво, така наречените територии с деградирала почва. Наобщо казано, това е почвата, която е с занижено количество на органична материя в нея, която пък съответно способства за фертилитета, за нейното плодородие. Или с други думи, на просто си казано, това са така наречените зони с изтощена почва, които не произвеждат толкова, колкото би трябвало. And as you can see, where there's intensive agricultural activity, you can see that there's also very degraded soil.
Там, където традиционно почвите се използват интензивно за земеделие, логично да се предположи, че те са вече изтощени или деградирали с по-ниско биологично съдържание. And generally, intensive cultivations is the culprit. Генерално може да кажем, че интензивните култивации, т.е. интензивното обработване на почвата е основната причина за този процес. You can see some of the issues here, and it's not just from rainfall or water. Some of the driest soils that we have in Europe, places like Spain, have a higher erosion problem than somewhere, say, like the UK, that tends to have wetter conditions. И независимо от това дали климата води до изобилство на вода или обратното, до суша, това, което можем да кажем, дали в Великобритания или в Испания, можем да кажем, че там, където е имало интензивно земеделие, интензивно обработване на почвите, това неминуемо води до деградация на почвите и до сериозна почвена ерозия. So as you can see here, this is from the European Soil Bureau. This is a map of soil erosion in Europe. Okay, and there's been some interesting work done recently on measuring soil erosion. Това е интересна карта от 2015 година на Европейското бюро по ерозия на почвите с така доста задълбочен научен анализ за това какво е състоянието им в различни части на Европа. You can see on the chart here, the lighter the colors, the higher the tons per hectare per year the soil is eroded. Там, където имаме по-светли цветове, отиващи към червено, толкова по-висока е степента на ерозия в тонове на хектар, т.е. износване, загуба на почва в много големи количества. There's some intensive research been done by the European Soil Bureau and others showing the amount of erosion that is being affected in Europe. So you can see it doesn't seem like a lot, because obviously a ton of soil doesn't look like a very big heap, but nonetheless it's very important. И ако погледнем общото количество от, например, 970 метрични тона годишно, нали, някой ще каже, ама това е само почва, нали, не е чак толкова важно, но всъщност това въобще не е малко, ако погледнем така нещата в перспектива. And when you think that 24% of the EU lands have rates up to potentially 2 tons per hectare per year. И другото, което е, че 24% от териториите в Европейския съюз са с норми по-големи от 2 тона на хектар годишно, което всъщност също не е малко. And this point here from Panagos, who was the chap that actually conducted the experiments and the research, the big problem or the concern that I have is that SOC or soil organic carbon is being lost every year. И това, което всъщност е най-същественото, е съставката, която е органичния въглерод, който се съдържа в тези почви, които губиме, който възлиза на 14,8 метрични тона или съставлява 1% от загубите на почва на годишна база. So if we look at the function of soil, we think about it in agriculture just for something that we look at to grow a crop. But it's a very, very important resource that we have for the whole of the ecosystem concerning our function as a species. И ако погледнем нали, ролята на почвата като фундаментална част от земеделието, то тя безспорно е ясна на всички, които се занимават с него. От друга страна обаче тя е фундаментална част от всяка една екосистема по принцип и всъщност от съществуването ни като цивилизация. And it is by far and away our most important asset within agriculture. И всъщност почвата е много подценяван актив с много по-голямо значение в земеделието въобще по принцип. So we have to handle it with care. И затова трябва да се отнасяме към нея с внимание, с отношение. Because it's all we have. Okay. Okay, so
the International Union of Soil Science back in 2015 brought the whole of the soil science community together and came up with the Year of the Soil. Very quickly, that has now become the decade, the International Decade of Soils. През 2015 година беше сформиран така наречения Международен съюз за почвени науки, като беше обявена 2015 година за година на почвите. Това обаче много лесно прерасна в десетилетието на почвите в периода от 2015 до 2024 година. And their message is that soil is obviously essential to our life and how we as a species survive, but it's also very important that we educate people, and that educating is happening. You can see it in television programs, you can see it in magazines, in newspapers, in schools, where people, the general public now, are becoming more aware of how important soil is. И всъщност посланието на този съюз е много простичко, и то е, че почвата е неразривна част от нашето съществуване като вид, като биологичен вид, и че това познание, това познание и това послание трябва да бъде нещо, с което бъдещите и настоящите поколения да бъдат обучавани, образовани, за да може почвата да бъде предпазена от нарушаване на нейната структура и от нейното състояние. And we have in Europe our own European Confederation of Soil Science societies that all working together, and every country has a soil scientist, an expert that is connected to this federation or confederation, and they are all working together within the European Soil Bureau. И в Европа има сформирани във всяка една европейска държава такива общества, които се занимават научно с състоянието и със здравето на почвените профили и структури в съответните държави, които съответно членуват в този Международен съюз и конфедерация на обществата, които се занимават с проблема. So if we look at, we talked earlier about the reforms that you are experiencing in Europe and we are experiencing here in the UK. So if we look at the CAP policy, the new CAP policy, it's very much motivated and is being legislated to the environment, to care of the environment, landscapes and biodiversity, to protect food, health and quality, to ensure that farmers have a fair income, to increase competitiveness. And what we know from our experience, remember that we have been strip drilling on the Claydon farm, and many of our customers have been using non-cultivations very successfully for the last 18 years. И по-рано споменахме относно европейските политики, свързани с новата линия за развитие, за създаване на увеличаване на конкурентоспособността на европейските земеделци, за съобразяване с климатичните промени, с отношение към екологичните норми, увеличаване също на доходността от земеделието в рамките на сектора, както и с запазване на качеството и развитието на тенденциите по отношение на производство на храна в Европейския съюз. Все въпроси, които намират до голяма степен своя отговор в технологията и начина, по който тук в фермата на Claydon се работи вече последните 18 години. You can see the highlighted legislation that's coming through that Claydon can very much help agriculture actually reform and be very, very good at meeting the new legislation that's coming in the next 8 years. И виждате, когато изолирахме всички изброени фактори, как всъщност една много съществена част от тях остават под знака на Claydon, за съобразяване с които технологията на Claydon може да способства много съществено
при прилагането на всички тези законови норми, които Европейския съюз лансира през последните години. The one thing that the union, the new reformed CAP policy is, as you can see in the highlighted, they are talking about environmental and their climate ambitions. And Janusz Wojciechowski has said that there's no backsliding. So they are going to drive this through over the next 8 years. И виждате едно от изказванията, в които се прави ясното послание, че амбициите на Европейския съюз за предпазване на екологията, съобразени с климатичните промени, съхраняване на условията, в които се прави земеделие в Европа, и че тези принципи ще бъдат съблюдавани в европейската политика за правене на земеделие през бъдещите периоди. So, as you were aware, since our Brexit, our own government is changing the way that farmers are incentivized, and that is becoming very much linked to the environment. И както виждате, и в Великобритания, веднага след Брекзит, правителството започва да се съобразява с тенденциите, като се ангажира с подкрепата на фермерите в посока на това, че всички директиви, свързани с екологията на земеделското производство, да бъдат съблюдавани в Великобритания. You can see here that Claydon very much on the sustainable farming incentive very much helps the situation. And you can also see here that the UK government is very committed to net zero emissions by 2050. И когато говорим за Claydon, можем да кажем, че те са в така много ценна технология по отношение на устойчивото развитие на земеделските ферми. А пък по отношение на 25 годишния план в Великобритания за съблюдаване с екологичните норми, те си поставили за цел през 2050 година да имат нетни нулеви вредни емисии в атмосферата по отношение на земеделието като сектор. I'm not going to talk about the SFI incentive, but that is starting, as you can see. The consultation is 2021 and the rollout is going to be in 2022. So it's going to start happening here very quickly. Няма да изпадам в никакви подробности относно това, което се случва с програмата SFI в Великобритания, но така иначе процеса на въвеждането ѝ е много бърз. През 2021 година текат и предстоят някои консултации. 2022 година тя ще бъде приведена в действие. So if we look at what we're trying to do as well as the environmental benefits that we know that the Opti-Till system can give, we also are very keen to try and help farmers reduce their costs. We know that crop establishment costs are somewhere around about 44% of the total farming cost, the crop part of the farm, and we can do something to reduce this. Ако до сега говорихме за екологичните аспекти на технологиите в земеделието, сега нека да се спреме на структурата на разходите в рамките на една ферма по отношение на различните дейности, които тя осъществява. Статистиката показва, че около 44% от структурата на разходите в едно земеделско стопанство са свързани с почвените обработки и с сеитбата на културите в рамките на годишния цикъл. So, what is Opti-Till? We talk about Opti-Till. It's the full establishment system that Claydon offers. И говорейки за Opti-Till или технологията, която Claydon предлага, всъщност какво представлява тя? Съвсем накратко, това е метод за поставяне на семена, т.е. за сеитба, при минимално разместване на почвените компоненти, слоеве в рамките на процеса. So we start with the combine. The combine is the first cultivation. We need to chop and spread the straw as evenly as possible.
Логично, както във всеки процес, първата ни операция е всъщност жътвата, в която ние жънеме по начин, по който растителният остатък се насича максимално и се разхвърля равномерно върху полето. Then we straw harrow, a very, very important part of the operation. След което осъществяваме първата операция, която Claydon предлага, а именно минаваме с така наречената палцева брана или straw harrow, която е конкретна машина за равномерно разпределение на растителния остатък върху полето. Then we have the hybrid drill, so the strip drill for seeding. След което минаваме с основната машина, предлагана от Claydon, или хибридната сеялка, hybrid drill или strip drill, както искаме така я наричаме, която в крайна сметка осъществява самото поставяне на семената. And then if required, then Cambridge roll. И след това, ако е необходимо, минаваме с така наречения валяк Кеймбридж. And what we know very much is that once you start using the Opti-Till system, your soil health will increase. И нещо, което знаем със сигурност от практиката ни през последните 18 години, е, че колкото повече прилагате технологията Opti-Till на Claydon, толкова повече структурата и здравето на вашата почва ще се подобрява. So let's have a look at the hybrid drill, which is the crucial part of the Opti-Till system. И нека сега да се спрем върху хибридната сеялка на Claydon, която всъщност е фундаменталната част от цялата технология. So we have a leading time, which gives us this very good localized zonal cultivation. Първото нещо е така наречения водещ работен орган, който е тип чизел, тесен, който осъществява всъщност единственото по рода си култивиране или зонално култивиране, отваряйки съответната сейдбена бразда. So that's creating the ideal situation for the seedlings to get their roots down, breaking up any compaction and introducing air into the soil. Той създава всъщност този процес, в който растенията се развиват както надолу, посредством кореновата система, така и нагоре, без да срещат някакви препятствия пред себе си, като също осигурява и аерирането на растението в целия този процес. Then we seed with the A share, which produces a band of seed across approximately 160 millimeters of soil. След което минаваме с работния орган, който всъщност поставя и съответните семена, които са две на брой, разположени от двете страни на самия работен орган, на дистанция от порядъка на около 16 см. Then we have the ski board, which actually helps level the soil and cover the seed. След което имаме един орган, който наподобява ска, която има за цел да притисне леко почвата върху така засятите семена. And then that's followed by the following harrow, which just finishes off the surface of the soil for a perfect condition for the seed. След което имаме още една палцева брана, която просто има за цел да разпредели растителния остатък и почвата равномерно върху вече засятата повърхност. So we have the leading tine, as you can see. So this is looking at it like a worm. So you can see here that we have the leading tine with the blue fissuring effect that we get. Така изглежда всъщност напречния разрез след обработка с Claydon Hybrid Drill. Виждате колко е тесен процепът, през който минава предния работещ орган. Той така също образува и пукнатини около него, които обаче дават, не представляват някакъв вид интервенция върху почвата, а само създават възможност за допълнително аериране и съхраняване на влага в тези процепи. So, the worm burrows and the previous rooting are left undisturbed, which is very important for the preservation of the soil biology.
Забележете, че предшествениците и техните коренови системи остават незасегнати в процеса на сеитба. Те се явяват много съществени депа, съдържащи в себе си ценни микроорганизми, черви и всякакви други биологични компоненти, които са много полезни за почвата, нейната структура и за развитието на всяка следваща култура. So the key point, as I said earlier, is the rooting of the crop. We know very much that good rooting is key to good yield. Ключовият момент в случая е развитието на кореновата система на новопосятата реколта. Тя е всъщност фундаменталната част, която дава възможност за правилното развитие на растенията и съответно добрия добив в последствие. We can see here the banded seed, how it has room to grow. It has plenty of room for the roots to develop and find the moisture, good capillary action, okay, and the crop has plenty of light for good photosynthesis. Виждате как в зоната, която е засята, имаме добра аерация на кореновата система, свободно развитие на корените в дълбочина, способността за движение на влагата по капилярен път от дълбочина към повърхността, както и достатъчно светлина за надземната част на растенията, които да могат да вегетират свободно и да се хранят посредством фотосинтеза. Good. Okay, so the range, we have a range of drills from 3 to 6 meter in the mounted section. По отношение на гамата продукти, които в момента Claydon предлага в частта стриптил сеялки, имаме машини, които са с захват от 3 до 6 метра навесни. And trailed from 3 to 8 meters. И от 3 метра до 8 метра прикачни. The rugged design, again, because it's been designed by principally a farmer, the machine is very well built, very strong, so maintenance is low, giving us low running costs. И както може да си представим, понеже машината е проектирана от инженер, който при все това е и фермер, тя е много устойчива на експлоатация и с реално много ниска степен на необходимост от поддръжка в хода на работата. We have a range of seeding cultures to suit conditions and different crops, and they are all quick change. На разположение има различни компоненти, които са както при водещия чизлов орган, така и при фактически органите, които осъществяват сеитбата, с възможност за бързата им смяна в работа. We have grain and fertilizer options, plus now we have an independent third hopper for those of you that are using micro nutrients or maybe using cover crops. Машините се предлагат с възможност за торовнасене, както и с независим трети бункер, който пък съответно може да се използва дали за микрогранулат, дали за някакви покривни култури, въпрос вече на конкретната технология в съответната ферма. We have a choice of rear covering tools, which are optional. Имаме възможност за опционални крайни секции, които нали, да бъдат сменени съобразно това какво клиента иска да получи като последна обработка след излизане на машината от операция. We also have an ISO bus compatible electronic drill controller as well. Сега също имаме управление по електронен път от кабината на машината за нейните функции. And due to the design of the drill, the actual seeder over a period of 2 or 3 years will level out your soil to make the following processes much easier. И нещо важно, след експлоатация от 2 до 3 години ще забележите, че поради специфичния дизайн на самата сеялка, реално полетата се подравняват от само себе си, т.е. добиват един перфектен вид по отношение на профила, който предварително може да не е съвсем подравнен.
Okay, so if we quickly look at the Opti-Till benefits, so there's large cost savings to be made. И ако трябва да обобщим кои са ползите от технологията Opti-Till, естествено ще започнем първо с разходите, които тя спестява за фермерите, които я използват. It benefits the soil. Безусловната полза за почвената структура, за нейното здраве. Generally you will see a yield increase. В общия случай би следвало, особено след 2 или 3 години експлоатация, да видите увеличение и в добивите. Improved productivity. Като цяло подобрена производителност на процеса. Time saved. Категорично време спестено за предварителни обработки и така нататък в процеса на сеитба. We capture more carbon. Съхраняване на полезния въглерод в почвата. Because we are not moving all the soil. Поради това, че самата почва не претърпява преобръщане в различните слоеве от своята структура. A big benefit in the drier regions is moisture preservation. В сухите райони, включая и България в много отношения през последните години, съхраняване на влагата в дълбочина. And we reduce soil erosion. И категорично намаляване на почвената ерозия в средно към дългосрочен план. So, if we look, we talked about our most important asset. И така, споменахме кой е нашия най-ценен актив и стигнахме до извода, че това са нашите почви. So, we have done no deep cultivations on the farm for 18 years and we have put no organic matter back into the soil apart from the crop residue. През последните 18 години ние не сме правили никакви дълбоки или по-сериозни култивации на почвите, както и не сме връщали никаква друга подхранваща маса или подобна, освен растителния остатък, който вече сме ожънали. If we look at some of our soils and the analysis of those soils, our organic matter is running about 6.8%. Анализа на нашите почви показва, че органичната материя средно в фермата възлиза на около 6,8%. And more as important, our soil organic carbon is at 4%. А по отношение на органичния въглерод в почвата той е близо 4%. And if we look at the averages, normally organic matter is below 2% and soil organic... Sorry, Philip. Yeah, go on. Ако погледнем средните показатели по принцип, ще видим, че органичната материя в почвите е не повече от 2%. And organic carbon, soil organic carbon is generally between 1 to 2%. А въглерода, органичният въглерод е от порядъка на 1 до 2%. So if we look at the other benefit is we know that the soil biology increases. So worm populations, things like protozoa and bacteria increases, fungus increases, the soil fungi increases in the soil, the less it is disturbed. И нещо, което категорично можем да кажем, че биологичната съставка в почва, която не се обработва конвенционално, нараства драстично, особено след, както казахме, след втората, третата година, като се наблюдава наличие на полезни бактерии, на черви и всякакви други полезни биологични компоненти, които способстват за по-високия добив. Just a little thing to consider when you're eating your bowl of cereal in the morning is that a spoon of soil has more organisms in it than there are people on the earth.
И ако така трябва да илюстрираме с нещо забавно, сутрин като закъсваме, че в една лъжица с почва има повече микроорганизми, колкото са броя на хората на планетата в момента. In healthy soil. В една здрава почва, разбира се. Okay, so something fuel. We talk about emissions. Something that we are very happy with, our customers are very happy with, is the amount of fuel that we use. And you can see here we have a 15-meter straw harrow being pulled by the farm tractor, which is 300 horsepower. И когато говорим за екология и за разходи, естествено отиваме на темата за горивото. Нещо, което е много важно, е съществената икономия, която се реализира от гориво при прилагането на технологията на Claydon. Конкретно на снимката горе в ляво ще видите 15-метрова пълцева брана Straw Harrow с трактор от порядъка на около 300 конски сили. And we are only using 1.7 liters per hectare with an output of 28 hectares an hour. И това, което трябва да кажем е, че разходът е от порядъка на около 170 грама на декар, нали, с много висока производителност на работата на тези машини. And if we look at the fuel consumption we use when we are seeding, again the same tractor, 300 horsepower, pulling our 6-meter T6C, and we are only using 6.6 liters per hectare of diesel. И ако говорим за разхода, средния разход при сеитба с 6-метровата прикачна сеялка, говорим за разход от порядък около 660 грама на декар. So to establish a crop, we are looking at between 12 and 16 liters per hectare of diesel used, depending on how many straw harrow passes we actually carry out. И когато говорим за разходите за сеитба общо, те би следвало да възлизат на сума от диапазона, т.е. на количество от диапазона, да речем от литър и 200 до литър и 600 на декар общо, в зависимост от броя на минаванията, които трябва да направите с пълцевата брана. Okay, so the last 18 years, what have we learned? И така, какво научихме за последните 18 години? Our establishment costs are reduced. I think, Philip, possibly it's easier if you read these yourself. Okay. Yes? Okay, I will. И така, какво научихме последните 18 години от работа с системата Claydon? Че разходите ни по подготовка на почвите и сеитба са значително намалени. Че спестяваме много време от предварителните обработки, че като цяло производителността нараства, че почвата и нейната структура се оздравяват, стават по-естествени. What is OM and SOC? Organic matter and soil organic carbon. Okay. Че органичната материя и че въглерода, органичният въглерод в почвата като количество нарастват и като съотношение, че добивите или остават на същото ниво, което сме имали, или леко се увеличават. Категорично, че разходите на гориво падат драстично, че елиминираме почти в пълна степен почвената ерозия, че съхраняваме влагата в почвата, че всички видове култури, които отглеждаме в рамките на стопанството, изличат полза от тази технология и че в крайна сметка всички ние ще отговаряме на новите екологични изисквания, които се налагат в Европейския съюз през 21 век. Okay, so what mistakes were made? And there always is mistakes when you are developing a new process. И понеже винаги всеки един нов процес включва в себе си някои грешки, които се допускат, нека да видим все пак кои са били те в този период. So you must follow the Opti-Till guidelines, and the one thing that Claydon is very proud of is that we work very closely with our customers and we help them and guide them through the process of adoption and the future development of the Opti-Till system.
Въвеждането на една технология не е прост процес. Тя изисква малко повече време и малко повече последователност. Затова е много важно да се следват препоръките на наставленията, които Claydon дава в процеса на въвеждането на Opti-Till технологията. И ако можем да кажем нещо, което е характерно за марката Claydon, то е, че ние работим в тясно сътрудничество с нашите клиенти на ежедневна база. Make sure at the start your soil structure is good to depth, if possible. Ако е възможно, е добре да сме наясно, че с това дали нашата почвена структура е добра в дълбочина. It's advisable not to use traditional cultivations. Препоръчително е да не се използват традиционни култивации. Using the Terrastar and straw harrow combination works very well as the primary cultivators. Комбинацията от двете машини, а именно пълцевата брана straw harrow и култиватора Terrastar на Claydon, като комбинация, пак казвам, дават добър ефект, когато става въпрос за въвеждане на технологията. Straw harrowing is very important, and at the beginning we didn't realize just how important that is, and now we know that straw harrowing is crucial to the success of the system. Пълцевата брана в началото, признаваме си, беше подценявана като важност за използване. В последствие беше установено, че всъщност нейното интензивно включване в технологията дава гаранция за по-добър успех. And the frequency of straw harrowing and the timing of that is very important. Честотата на използване на пълцевата брана и времето, когато това се осъществява, са много важни. And the one thing that we found is that we have much more time with the Opti-Till system. So we would say that don't force the seeding operation. Нещо, което безусловно разбрахме в процеса на работа с системата Opti-Till, е, че разполагаме с много повече време, което пък съответно не ни притиска, когато става въпрос да осъществим сеидбената кампания. So again, we talk about the system, the straw harrow and the Terrastar. Then we have the seed drill, and the recent introduction, which is becoming very popular, is inter-row hoeing. So we are reducing the reliance on agrochemicals to control weeds. И когато говорим за цялостната система, естествено, казваме, се спираме отново на пълцевата брана, говорим за хибридната сеялка в различните разновидности, култиватора Terrastar, който представлява нещо подобно на дисков култиватор, само че с кръстат работен орган, и последната машина, разработена съвсем наскоро, или така наречената междуредова мотикова брана, така ще я наречеме, може би ще изберем по-подходящ превод в бъдеще, която ни дава възможност, нали, да се справим с плевелите в междуредията. So, benefits for Bulgaria, crucial one is moisture retention. Какви са ползите конкретно за българското земеделие, които бихме могли да изтъкнем? Една от най-важните през последните години е съхраняването на влагата в почвата. And because of the moisture retention, generally your crop emergence is much better. Автоматично минаваме върху ефекта от съхраняването на почвата, и това е процента на кълняемост на новозасятите растения, който се подобрява. We talked about the cost saving and the time saved. Говорихме за снижаването на разходите и за спестяването на време. And very low running costs. Рефлектиращи в ниски оперативни разходи в рамките на цикъла годишния. And if we look at the soil health improvement, is very dramatic, particularly after the first 3 or 4 years. И понеже споменахме подобряването на почвеното здраве и структура, естествено то е неразривна част от технологията, но може да кажем, че се наблюдава след втората и третата година на прилагане на технологията. And with the extreme weather events that we are experiencing, so longer drier periods, almost drought in some areas.
И с екстремните условия, на които сме свидетели през последните години, именно така дълги периоди на засушаване, след последвани от резки обилни дъждове, водещи до натрупване на вода. Or these very wet periods that we're having, Philip, where we have these very extreme, very intense rainfall events. What we're finding is the customers that are using Claydon are able to cope with those extreme weather conditions. Така че нашите наблюдения са, че технологията дава решение и извежда по-леко от тези екстремни климатични условия, на които сме подложени. So for the environment, we're less emissions because we're using the tractors less, we're using less diesel. По отношение на екологията е ясно, че използваме по-малко гориво, съответно по-малко вредни емисии в атмосферата. And generally our customers in those regions that they're using Opti-Till are producing higher yields generally compared to the national average. И обикновено това, което статистиката сочи, че технологията дава възможност за по-високи добиви от средностатистическите за съответния регион на съответната страна. Okay, so just about a little longer than we expected, but that now is the end of the presentation. И така, малко по-дълго, отколкото очаквахме, но с това ние слагаме край на днешната презентация. So I thank you very much for your attention. Благодарим за вниманието и за времето, което отделихте. And I wish you well. And if you have any further information that you require from either Claydon, my colleague Andre Botnari will be happy to help, and obviously the whole of the Vairex team, who we are very pleased to be associated with, and we look forward to growing that relationship and helping the Bulgarian farmers certainly become more environmentally friendly in respect of the agricultural process to benefit from the Opti-Till and the Claydon system. И разбира се, на тези от вас, които имате желание за повече информация или подробности или посещения на вашата ферма, ние от екипа на Claydon сме на разположение, както аз, така и колегата Андрей Ботнари, който конкретно отговаря за пазара в България. Естествено, целият екип на фирма Варекс, с които ние сме много щастливи да кооперираме и да развиваме заедно технологията на местния пазар, са също на разположение за даване на такава информация в посока подобряване на резултатите на българското земеделие. So we hope to see you soon in Bulgaria. It will be good to come down and see you all. Please stay safe and have a good day. Gentlemen, I'm very sorry, but we have a question from our audience because we're live and obviously questions are asked. So Simon, probably a question should be addressed to you. One of the farmers is asking if we have a solution for liquid fertilizer application. Especially he's interested in the pop-up system, which basically you put the fertilizer where the seeds are placed. Okay. Sorry, Philip. Oh, okay. Right, Philip. So what we'll do, we have a solution for microgranular pop-up fertilizers. Just a second. Въпросът беше свързан с решение за влагане на течна тор в процеса на сеитба. Okay, Simon. So you have a solution for microgranular. Microgranular. We don't currently have a solution for liquid fertilizer, although our German distributor is in conjunction with two of their customers are producing a liquid applicator, which the farmers are sourcing their tanks, and they have found a way of putting liquid fertilizer down in and around the seed. But we don't offer anything ourselves at the moment, only microgranular.
Към момента Claydon не предлагат решение от този вид. Предлага се микрогранулат като стандарт или по-скоро като опция, нали, към машините. А интересното е, че в Германия даден клиент си е направил апликатор заедно с негови колеги, който дава възможност, нали, за подобен тип влагане на течна тор, но това е местно решение, което не е в момента фабрично, така или иначе. Okay, good. Are there any further questions? Други въпроси? No, I don't see any more questions, but should the farmers, should the viewers ask or have any questions, please ask them in the comment section below, and we, in conjunction with Varex, we will answer them in the due course. Моля да пишете въпросите си в секцията отдолу, като ние ще имаме грижа да се свържем с вас, за да ви отговориме в най-кратък срок. Okay, Simon, Andre, thank you very much for this session. I think it's a good start. Thank you, Philip. It gives us the hope that we can make it on a regular basis eventually and try to spread more and interesting information amongst Bulgarian farmers in the near future. Okay? Absolutely. Thank you, Philip, for your help with this and good translation, and have a good day. You too. Okay, thank you. Bye-bye. Bye-bye. Bye.